Пътят на Слънчев бряг от социалистическия курорт до днешния град на забавленията е огледало на прехода в България. В края на 90-те години туристическия комплекс постепенно е приватизиран. Любопитен е въпросът, кои са хората, които днес владеят този туристически мегаполис. Бизнесмени с минало в силови структури, бивши служители на службите и представители на старата номенклатура са сред основните лица, участвали в приватизацията или закупили хотели на вторичния пазар. Обяснението е сравнително просто. Основните сделки по раздържавяването на курорта се случват в края на 90-те, малко след масовите банкови фалити и хиперинфлацията. Тогавашната икономическа криза не само отблъсква чуждестранните инвеститори, но и парализира българския бизнес. Почти няма банки, които да предоставят кредити. В тази ситуация единствените хора с налични средства се оказват онези, които са натрупали капитал през първата половина на 90-те години. Основната наследница на империята на братята Васил и Георги Илиеви е Мая Илиева, вдовица на Георги. Тя е едноличен собственик на Вай Холдинг, който чрез LBJ притежава хотелите Орел и Астория. Най-известният хотел от това наследство е Дюн, построен върху плажа на мястото на стария ресторант Дюни. През 2007 година ДНСК издава заповед за премахване на Дюн и още два хотела – Хевън на Георги Славов и Oasis VIP Homes на основателите на Винпром Пещера, заради разположението им върху плажната ивица. Но това така и не се случва. Най-популярните заведения в комплекса, тези на Какао Бич, включително Бедрум и Час Пик, се управляват от Радо Слънцето, дългогодишен бодигард на Георги Илиев. През 2013 година срещу него е извършен опит за атака с взривно устройство, за която бе заподозряна групата Килърите 6. Другото известно име сред свързаните с ВИЗ-2 хотели и заведения е Веселин Стоименов Весо Дебелия, който загива през 2016 при стрелба в хотелски комплекс в София. Извършителите не са установени. Младен Михалев Маджо, един от най-големите хотелиери, е оръжейният търговец Младен Мотавчийски, заедно с Младен Михалев Маджо, един от основателите на СИК. След изкупуване на терени в Слънчев бряг се появява техния Хелена Резорт с хотелите Хелена Сенс и Хелена Парк. Собственост е Булимпекс. След смъртта на Мотавчийски през 2013 година акционери в Булимпекс са Еми Гюлева Мотавчийска, Диели 8, Младен Михалев Маджо, Оройт Штуфанг Лихтенштайн и Чимимпорт Инвестмент. Дял има и бившия депутат от СДС Асен Мичковски. В 2015 година акционерите решават да удвоят капитала на дружеството. Според хотелиери и сега контролът върху бизнеса е основно на Михалев. Слънчев бряг Хотел Холдингс. Това е акционерното дружество, управляващо няколко 3 и 4 звездни хотела и един апарт хотел на Слънчев бряг. Хотелите са Бургас, Несебър, Хризантема, Тракия Плаза. Историята започва с Димитър Янков, първия приватизатор в Слънчев бряг. Започнал като пиколо през 60-те, а по-късно става барман и предприемач. Прави неуспешен опит да приватизира 18 хотела през 1991 година. През 1994 година купува хотел Хризантема. През 2005 година от един от хотелите му е произведен фаталния изстрел срещу Георги Илиев. През 2007 година Янков загива при нападение в автомобила си. След него управлението поемат неговия дългогодишен съдружник Йордан Йорданов Данчов Аркета и синът му Пейко. През 2015 година медиите съобщават за физическо нападение срещу Йорданов, свързано с бизнес конфликти. Винпром Пещера и Румен Чандъров. Антон Щерев и Атанас Петров от Винпром Пещера притежават хотели в Слънчев бряг, някой в партньорство с футболния спонсор Румен Чандъров. Пример е хотел Маджестик на Бора Консулт 2002, където съдружници са фирмите на Чандъров и Галакси на Щерев и Петров. Галакси започва с покупката на хотел Сатурн и летния театър през 2002 година. Днес държи 3 комплекса – Барсело Роял Бич, Роял Сан и Oasis VIP Club. Последния също попада в списъка на ДНСК за премахване през 2007 година заради строеж върху плажа.
Светко Арабаджиев. Арабаджиев има значително присъствие в Слънчев бряг. През 1999 година чрез Виктория Инвестмент приватизира хотел Чайка и изгражда комплекса Чайка Бич. Притежава и 5-звездния Виктория Палас. Той започва бизнеса си като съдружник на Мултигруп, захарен комбинат Кристал. Освен в Слънчев бряг инвестира в Елените, хотел Пампорово, Марица в Пловдив и бившия кемпински хотел Зографски в София, днес Маринела. Емил Димитров. Бившият депутат от ГЕРБ Емил Димитров и неговия съветник Славян Теофилов държат 3 хотела чрез Елеонора Транс: Гранд Хотел Съни Бич, Хотел Марица и Хотел Палас. Фирмата носи името на майката на Димитров. Той е санкциониран за конфликт на интереси заради закони, облагодетелстващи семейния му бизнес цигари. Има информация, че Хотел Палас е продаден. Бедо Доганян. Бедо Доганян, съосновател на Петрол фонд, по-късно Синергон Холдинг, има 3 хотела в Слънчев бряг. През 1997 година чрез Новотел Пловдив купува комплекс Европа. През 2002 година взима и хотел Искър. Третият му хотел е Гларус, придобит на вторичния пазар. Понс Холдинг. Бургаският Понс Холдинг, свързан с БСП, има 3 хотела в курорта. Собственикът Милко Милков е бил обвиняем по дело за източване на ДДС. Има контакти с бившия премиер Пламен Орешарски. През 1999 година подписва приватизационни договори за хотелите Сокол и Гълъб. През 2007 година акциите в Сокол 2005 са продадени на Victoria Group Corporation, свързана с Ветко Арабаджиев, за 2,813 милиона евро. Понс държи и хотел Перла, открит през 2005 година. Цеко Минев. Мажоритарният акционер в Първа инвестиционна банка Цеко Минев присъства в Слънчев бряг с 3 хотела. Балкан Holiday Services управлява Глобус, Феникс и Поморие. Дружеството се ръководи от съпругата му Радка Минева, а собствеността е на регистрираната в Кипър Мантовако Лимитед. Реалното управление е в ръцете на Момчил Арнаудов. Димитър Караненов. Димитър Караненов притежава 3 хотела в Слънчев бряг: Цвете, Флора и Родопи чрез Булкар. Притежава и Гранд Хотел Приморец в Бургас. През 2013 година получава разрешение да реставрира кораба-ресторант Старата фрегата. Караненов придобива тези активи чрез приватизация на общинското дружество Приморец Турист. През 2013 година е назначен за почетен консул на Украйна в Бургас. Сава Чоролеев. Сава Чоролеев, директор на Победа АД, е собственик на най-голямото казино в Слънчев бряг Платинум и едноименния хотел. Хотелът се управлява от българско туристическо дружество Global Tour. Чоролеев е индиректен акционер и в концесионера на плажа Слънчев бряг Север, за който е имало процедури за прекратяване на концесията заради нарушения. Елена Иванова. Елена Иванова, председател на Съюза на собствениците в Слънчев бряг, притежава 2 хотела чрез Optimax Tour, Амфора и Империал, както и хотел Форум. Фирмата Optimax първоначално е била регистрирана на името на Николай Исабовски, но тази регистрация вече не съществува. Валентин Златев. Генералният директор на Лукойл България Валентин Златев притежава хотел Хелиос Палас. Бизнесът му е съсредоточен в Тератур сервис, управляван от баща му Васил Златев. Хотелите му работят под бранда Рио, но от 2023 All Inclusive хотелите отварят врати под брандовете Secrets Resort, Dreams Resort, Breathless Resort and Alua Hotels and Resort. Веселин Данев и Сигма. През 2002 година в Люксембург е регистрирано дружеството Sigma Capital, управлявано от Веселин Данев. То притежава 3 хотела в Несебър и по 1 в Обзор, Златни пясъци и Слънчев бряг, разпределени в 4 дружества. Хотелът Слънчев бряг е под марката Иберостар и се управлява от Съни Травел Клуб. Христо Асенов Бацата. Друг добре познат собственик е Христо Асенов, известен като Бацата. Слънчев бряг притежава HVD Хотел Бор
А под същата марка има още хотели в Обзор и Златни пясъци. Бивш охранител, Асенов е бил близък с президента на Мултигруп Илия Павлов. През годините името му се свързва и с други структури. През 1997 година оцелява при въоръжено нападение и по-късно заминава да живее в чужбина. Химимпорт. Варненската група Химимпорт има собствен хотел в Слънчев бряг, Арония Бич. Основните и хотелски активи са в курортите Свети Константин и Елена, Златни пясъци и Равда.